Премиерът в оставка Николай Денков заяви, че ще сезира прокуратурата заради оказания натиск върху главния секретар на МВР. Той коментира и появилите се снимки, прикрепени към обвинението срещу шефката на митниците. Самите снимки бяха разпространени в интернет и станаха обект на оживени коментари. Събрахме най-важните от тях. Да видим обобщението по темата и очаквам моите гости в студиото за коментар. Кой и защо е оказал натиск на главния секретар на МВР Живко Коцев, ще трябва да разберат институциите. Премиерът в оставка Николай Денков ще подаде сигнал до прокуратурата. След обсъждане и с неговите адвокати, той всъщност реши, че може да подаде този сигнал. Писмен до мене, вече е подаден. Аз от тук нататък ще го задвижа към съответните институции. За снимките, на които Живко Коцев е с обвинения за контрабанда Стефан Димитров, Денков коментира, че имало хора, които са по-близки. Господин Калин Стоянов се познава с тези лица още повече, отколкото господин Коцев. По-отрано, по-близки са, така да се каже. Така че ако имаме притеснения, те моментално трябва да се прехвърлят и към господин Калин Стоянов. Това, което ми каза господин Коцев, е, че познава тези хора действително, но никога по никакъв начин не е стигала информация до него, че те могат да бъдат свързани с контрабанда. Друг човек, който познава баща и син Димитрови, е бившият вътрешен министър от Продължаваме промяната Бойко Рашков. Оказа се, че той се е запознал с тях, когато те са дошли в неговия кабинет като министър на вътрешните работи и са свидетелствали срещу господин Бойко Борисов. Денков не вижда доказателства за нарушение на закона и снимките с часовника на Живко Коцев. За мен беше действително куриозно да се казва, че има проблем с този часовник, който е даден на господин Коцев, при положение, че очевидно часовника се дава на публично място, доколкото разбрах от господин Коцев във връзка с някакъв личен празник, може да си го питате него. Това става пред други хора, един от които е госпожа Ангелкова. И попита контрабандната схема, за която Петя Банкова е обвинена, че е прикривала, само в рамките на месец ли се е случвала? Тя пое управлението на агенция Митници в средата на февруари. Къде са обвиненията, къде са специалните разузнавателни средства за тези, които са били преди нея покровители на тези канали? Ако службите знаят кои са тези канали и знаят кои са тези хора, защо не са подали сигнала към главния секретар, към мен лично, към министъра на вътрешните работи? Коментар за ситуацията в МВР направи председателят на СДС Румен Христов, които са коалиционен партньор на ГЕРБ. Когато човек си подаря оставка, обикновено трябва да продължи да устоява това, което е казал преди няколко дни. Това, което се чува е, че може би той ще бъде включен в листите, сега малко да стане така медийно интересно, да се пошуми около него, тези лошите да се опитат да го махнат от главен секретар. За новините на Нова, Добромир Николов. А след изтичането на снимките, придружаващи обвинението срещу Петя Банкова, в публичното пространство се появиха огромно количество коментари и спекулации. На разпространените в интернет кадри се вижда заедно обвинения Стефан Димитров и главния секретар на МВР Живко Коцев. Има и снимки с Бойко Рашков. Какъв е техният контекст, обаче не е ясно. От защитата на Марин Димитров, бивш директор на Агенцията по рибарство и баща на обвинения Стефан Димитров, заявиха, че не са наясно кога са направени снимките, на които бащата и синът Димитрови са в компанията на главния секретар на МВР Живко Коцев, но допълниха, че потенциално познанство между тримата не е престъпление. Господин Коцев не ми представлява интерес и оттам на гости да задълбочено, така че не мога да кажа кога са направени тези снимки и той каква позиция съответно е заемал в Министерството на вътрешните работи. Тъй като здравословното състояние на Марин Димитров не е било добро, адвокатът му заяви, че не са имали възможност да коментират в детайли контактите му или миналото му. Според него, доказателствата, които са събрали от прокуратурата, са базирани на слухове. Според източници на Нова, публикуваните снимки са именно част от разследването. Аз бих задал въпроса, защо прокуратурата не изнесе, например, протоколите на 99% от свидетелите, които бяха разпитани по делото и които не са чували дори лицето Марин Димитров кое. Нямаше свидетели, които да твърдят и да пресъздават в своите разпити впечатления, които те лично са възприели. Адвокатът на Марин Димитров твърди, че според показанията на самия Димитров старши, той не се познава с Петя Банкова. Тя разбра, че това са лица, които е запознал служител на ДАНС, които познават Бойко Рашков, Калин Стоянов, Живко Коцев. В четвъртък, когато
моят подзащитен бе привлечен към наказателна отговорност. Той даде обяснения, макар и кратки, доколкото физическото му състояние позволяваше те да бъдат по-дълги. Заяви искрено, че не познава Петя Банкова-Тенева. Не е само, че не я е виждал никога, но не е имал и каквато и да е комуникация с нея. Аз, доколкото успях да прегледам томовете на делото, както и секретните материали, не съм видял да е на лице нито една данна за това, че двамата са имали каквато е комуникация, че са били двамата по едно и също място, по едно и също време на едно и също място, че са комуникирали пряко или опосредствено чрез трето лице. Такива данни няма по делото. В показанията си Марин Димитров говори и за издирвания Никола Николов Паскал. Той заяви, че познава обвиняемия Никола Николов. Дали той има прякор Паскал, това е нещо, което на мен поне не ми е известно. Но спомена, че лице Никола Николов, навод 61, го познава. Извадихте наяве този прякор Паскал. Ако Никола Николов Паскал е Никола Николов, който е по нашото дело, да, то очевидно господин Димитров е говорил, че познава бегло именно въпросния Паскал. За новините на Нова, Георги Карамфилов. И така, започваме да коментираме всичко това заедно с журналистите Силвия Великова от Националното радио и Кирил Борисов от 24 часа. Здравейте, колеги, радвам се да ви видя. Здравейте. Много неща със сигурност са необходими да обсъдим с вас, за да подредим картината и за нашите зрители. Но първо искам да започвам от тези снимки изведнъж. Тръгна на този теч на снимки. Откъде идва той? Какво ни показват тези снимки? Основания ли са да разсъждаваме в една или друга посока за това, че някой незаконно е вършил нещо? Защо точно сега излизат тези снимки? Преди това въпроси. Имайки предвид, че Паскал на практика е лице, което е познато от доста време. 30 години. 30 години, да. Хубаво е, че казваш годините. Тези снимки вероятно са приложени по делото, по разследването на КПКОМПИ, КПК и ДАНС, като те показват един от арестуваните в компанията на публични личности. На главния секретар на МВР Живко Коцев, на Бойко Рашков, който сега е депутат, беше вътрешен министър, и на други. И това са, предполагам, доказателства по делото, където има и СРС-та. И то се личи, че снимките са от телефона на Стефан Димитров, който е снимал приятелските си компании. И на тях се виждат това, което всички видяхме. Как са изтекли, аз не мога да ви кажа. Аз не съм получавал такива снимки. Но няма данни за престъпление в самата снимка. Още повече, че преди, когато са правени тези кадри, Стефан Димитров нито е бил обвиняем, нито е бил арестуван. По същия начин можем да разсъждаваме и с снимките на Сарафо с Петя Еврото, когато са правени. Петя Еврото нито е бил издирван, нито е бил обвиняван. Това единствената разлика в тези снимки е, че тази на Петя Еврото и на Сарафов, той твърди, че някакъв таен щаб Сарафов твърди, че го е снимал, докато това явно са снимките от телефоните, както става ясно, но по-интересни са снимките от СРС-тата. И всъщност на мен ни е най-интересно другите снимки, които не бяха пуснати. Защото аз също не съм ги получила като Кирил, но той може да ви каже, че всъщност е имал готовност тези неща да бъдат показани на делото, защото не са показани, е въпроса. И тук какво опасение се поражда във вас и в двамата? Конкретно за изпращането на снимките. Да, те изтичат в интернет, но ако се изпращат в конкретика, а не в цялост. Кой може да ги изпрати? Институция. Тоест, ако си ми позволите да се пошегувам, правителството не стана и заради това, че не се разреши въпроса за следствената тайна, тъй като ГЕРБ и ДПС не искаха да се вдигне заради обществено значими казуси следствената тайна, но ние виждаме, че прокуратурата е вдигнала по случая. Имаше готовност доказателства по делото да бъдат прожектирани в съдебната зала, което не се случва често, изключително рядко. И то на мярка за неотклонение, разследването е на 3 дни. Но така е, че поради процесуален пропуск на прокуратурата, съда не го позволи. Иначе предполагам, че част от тези снимки и други, като иззети чатове от комуникация между задържаните, щяха да бъдат
прожектирани в съдебната зала и да ги видят всички. И предполагам, че поради това, че не успяха да ги прожектират в съдебната зала, след това са ги изпратили, да. И още нещо, тъй като от след вчерашната мярка на практика, всъщност преди два дни, мярката на Петя Банкова, събота, не неделя, излиза следната информация. На летище София била документирана среща на Стефан Димитров и с главния секретар на МВР Живко Коцев. На нея, според представените доказателства, на Коцев е предадена кутия с часовник, определен като скъп от прокуратурата. След това той бил видян на ръката на Коцев, според служители на ДАНС. Били са използвани записи от камерите на летището. На тази среща, според съдията, присъствала и друга обществена личност, която не беше назована. Ако затворя този цитат, който изчетох, какво можем да разсъждаваме в посока на тези снимки с часовника Живко Коцев, появата на Живко Коцев, първо подадената му оставка, след това оттегляна и след като той си оттегли оставката, всъщност избухна скандала с снимките, часовниците, СРС-тата, Петя Банкова вече обвинена, защото първия ден не беше обвинена, беше задържана в помещение на антикорупционната комисия. Понеже по неотложност. Вижте, със сигурност има връзка. Предполагам, че ако в петък, въпреки че вече намец имаше в отделни медии, ако в петък Живко Коцев не беше излязъл да каже, че е бил натискан и че очаква всичко, снимките нямаше да излязат. Аз така допускам. Защо няма обвинения, ако се говори в тази посока за СРС-та, за поява наистина на Живко Коцев, скъпи часовници? Няма да коментирам самата мярка. Той, Кирил, е бил там. Ще ви каже, нали, съда как е коментирал това, но това вече всъщност няма никакво значение. Той не може да остане главен секретар. Просто след това, което се случва, той не може да остане главен секретар. Дали е свидетел, който е станал свидетел, за да не стане обвиняем? Дали е бил натискан и го държат с нещо? Очевидно, на тази най-висша професионална длъжност не може да стои такъв човек. А защо не му е повдигнато обвинение? Това е много интересен въпрос, който прокуратурата ще трябва да отговори. Те казаха след заседанието, че разследването първо продължава и не е изключено да има и привлечени други като обвиняеми. Притеснителното в случая с главния секретар на МВР е, че първо той се е поддал на натиск, след като е бил извикан, след като са му обискирали кабинета и жилището. Той е отишъл на тази среща, която вече стана публична в прокуратурата и с представители на други институции и се е поддал на натиска да се подаде оставката. След това е изтегли, но е притеснителното, че най-висшият професионален ръководител на министерство се поддава на натиск, независимо дали е извършил или не е извършил престъпление. Той, ако е чист през съвестта си, не би трябвало да се подаде на натиска и да откаже да се подаде оставката, още когато са го натискали за това. Та, освен това, сетете се за това следобедно пресъобщение, в което той обясняваше, качено на сайта също така на МВР, който идва да каже, че наистина това е една така добре организирана. Как той е решил да смени попрището. Между другото, сега чух и от Румен Христов, че му се приписва политическа кариера. Ми е много странно защо ГЕРБ и СДС се впечатляват от това, тъй като ние имаме министър, главен секретар в листите на ГЕРБ. Също така, така че това едва ли е проблем. Но да, това е много, наистина много е плашещо, че на такава позиция може да има човек, който в рамките на 24 часа да си подаде по лични причини, след това да напише съобщение, че има убеден, не, че е убеден, че правилно си е подал оставката и за друго помощ. А в последствие да спрат спекулациите да в тази посока беше. Да. И на следващия ден излезе и каза, че има натиск морален и професионален, ако не се лъжа, от висши хора в прокуратурата. Това го каза Денков, който продължава да твърди, че единия натиск идва от прокуратурата. Пък така е публична тайна стана, че той е бил на четвъртия етаж, където е кабинета на главния прокурор. Къде е тук в случая? Може ли да се самосезира, например, по отношение на тази среща, за която говорят политиците, ние журналистите, няма как да сме сигурни в това, но понеже ги казват тези неща и ги споделят политици, разбира се, че започваме да нищим въпроса. Ако това наистина е така, ако Живко Коцев се срещал с главния прокурор и от него е получил натиск, тук всъщност не трябва ли да видим някакви действия самосезиране на, например, съдия Талева, която в момента е разследващ прокурор на главния прокурор. Премиерът Денков вече... Може ли да се самосезира, не е мисълта? Премиерът Денков така или иначе каза, че ще сигнализира. Да.
Защото имаше въпроси, ще направят ли нещо в действителност. Престъпленията, извършени от главния прокурор за местниците му, се разследват от адхок прокурор, който в момента е съдия Талева. Предполагам, че след като той подаде сигнал до ВКС, каквато е процедурата, той ще бъде препратен към нея. Ще започне проверка, каквато е процедурата. До къде ще стигне? Никой не може да каже. Дано да знае, че там трябва да го подаде сигнала, защото аз не съм съвсем убедена, че е така, но поне е проверимо, тъй като има регистър на сигналите, свързани с... Тоест, ще видим дали ще посмеят, защото това може да бъде и набеждаване. Ако той няма абсолютно сигурна информация, че Сарафов е натискал Живко Коцев и подава сигнал срещу него, това би могло да бъде набеждаване. Така че може би той по-общ сигнал в прокуратурата. Замислих се, знам, че не сте юристи, но се замислих доколко лесно се доказва всъщност това. Със сигурност няма да е лесно за доказване, но тук трябва да се отбележи, че Комисията за противодействие на корупцията се събуди от една дълга летаргия. Те много, много време нямаха никакви акции. Работиха, може би, тихо. И сега изведнъж избухнаха с задържането на директор на митниците. Двама бизнесмени, един е бивш високо поставен държавен служител. А се издирва и Никола Николов Паскал, който от 30 години е известен с това, че контрабандира стоки през границата на България. Но няма разследване. Интересно, тук е интересното, той досега как е контрабандирал тези стоки? С кого? Има ли контакти с хора като Стефан Димитров и Марин Димитров, които да го свързват с съответния шеф на митниците? Там са сменили повече от 15 за 30 години? Да. И министри, и шефове на митници. Има ли контакти с полицаи на високо ниво, за да осъществява тази престъпна дейност, която така или иначе до сега... Ние сега разбираме, че този човек се занимава с престъпна дейност, защото е обвинен до сега. Той не е обвиняван. Може би е изкарвал парите си честно през тези години. Може би не се е занимавал с контрабандни канали, в което аз се съмнявам. Но, ето, малко закъсняло, но правосъдието все пак пристига. Може би отговора на този въпрос в част от този период, за който Кирил говори, се крие в специалните разузнавателни средства, тъй като обвинението е, че групата е действала от юни 2022 година. Това е доста време. Тази шефка на митниците е от август 2023 година. И тук наистина е много интересно какво още има, освен това, което ни показват, тъй като очевидно ни показват това, което трябва да видим. И едно продължение, казаното от Кирил, интересно е това поведение на антикорупционната комисия новата. От 1 март тя вече е с съвсем различни функции. Там е жълто делата за джуджетата и за нотариуса, тъй като всички такива дела вече бяха прехвърлени там. Очакваме същата активност и по тези дела от комисията, която се оглавява от Антон Славчев, който веднага след като бъде избрана новата антикорупционна комисия, ще стане подчинен на Борислав Сарафов, тъй като беше издържа конкурс за прокурор. Интересно е. Очакваш ли активност наистина? Не. На финал сме на нашия разговор, без да ви вкарвам в тесен политически анализ, но в контекста на думите на Румен Христов, лидера на СДС в ефира на Нова пред Лора Крумва, Живко Коцев може би ще бъде включен в листите за изборите. Какво виждате в тази акция? Допускате ли, че може да е абсолютно предизборна политическа постановка, която да заглъхне така както заглъхна, например, Нексо, някой от политиците от ППДБ даде този пример. Зависи дали... Или влизането в президентството, прощавайте, Асен Василев го беше посочил. Дали ще бъде включен в листите, това няма да е прецедент. Директора на националната полиция Кирчев също беше кандидат за депутат. Марин Маринов, Терзийски. По принцип... Бойко Рашков. Хората, които са били в Министерството на вътрешните работи на високи позиции, знаят много. Знаят много и за своите, и за другите. И винаги трябва да им се осигури един такъв период на изход, и то достоен изход, за да могат да... Да не кажат какво знаят. Именно. Също така.
Не вярвам да бъде включен в листите. Мисля, че по-скоро аз очаквам той да се оттегли от МВР наистина и да изчака да види как ще се развие казуса. По отношение на снимките, смятате ли, че има нужда от обяснения, например от Бойко Рашков за тези хора, всички, за контактите? Има всички, но Кирил каза нещо много важно. Да. Тези хора за пръв път са обвиняеми. Нали така? Тоест, в момента, когато са правени тия снимки, това са били някакви бизнесмени, хора, които сигурно има и други снимки с тях. Така че това от гледна точка на кой с кого се е снимал и кой от кого е взимал пари за компанията. Това също е на сюжетна линия, да, по която ще бъде се направляват атаки. Въпросът е дали дълго е било този контрол, за да се натрупат политици. Да. Информация за политици. И защо не е бил продължен този канал по-назад във времето, едва сега? Случай има дим, със сигурност е имал и огън, но остава с впечатлението, че се работи избирателно. Това нещо се е случвало много пъти, с много от управляващите в последните години. Службите са можели да работят и по тях. Да видим какво ще се случи. Чакани е предизборна кампания. Подозирате ли, че тя ще бъде още по-динамична и разгорещена, защото на практика ще я живеем. В този момент започна тя неформално, казват политическите наблюдатели. Очаквате ли още и още от подобни акции? И тук го казвам по-скоро в контекст на последния ми въпрос. Аз не знам какво ще се случи, но съм сигурна, че няма да се говори за европейски политики. Политиците се дадоха теми за предизборната война. От едната страна предполагам, че ще чуваме нотариус ЕПП Еврото, от другата страна ще чуваме имате нотариус Стефан Димитров. От аферата Митници ще има Турски поток, ще има Лукойл, ще има скандали, но не и политика и послания. Предизборни програми. Трябва да се случи. Благодаря ви много и може би най-интересното ще дойде след изборите. Да видим тогава всичките тези хора как ще седнат евентуално да преговарят, какъв кабинет бихме могли да имаме и как ще продължи прословутата съдебна реформа, която всеки път, като кажа съдебна реформа, имам усещането, че изливам в ефира някакво невероятно клише, което не пълним със съдържание все още. Има някакъв напредък, но не знам кога ще... Дори кога ще имаме нов главен прокурор. Между другото, имаше прогнози на Атанасова, правосъдния министър, за пролета, ако не се лъжа. Не. Тепърво ще видим дали закон за съдебната власт ще продължи по този път, по който тръгна. Той е още на обществено обсъждане. Да, трябва да го внесе служебен министър, вероятно заместник главен прокурор, а този закон ограничава прокуратурата, т.е. не знаем как ще го внесе. Пък след това да се изберат Висшия съдебен и Висшия прокурорски съвет, пък те да изберат главен прокурор. Мисля, че господин Сарапов има още една година напред. Нещо имаш ли да допълниш? Не. Освен на господин Сарапов, не е уреден и въпрос с ръководството на Комисията за противодействие на корупцията, която е изключително важна в борбата с корупцията и разкриването на престъпления по високите етажи на властта. Там вече бяха назначени разследващите инспектори, които видяхме, че могат да работят, но ръководството горе е старото. Да видим. Благодаря ви много за това, че бяхте тук. Успешна работна седмица. Да видим какво ще ни донесе новата седмица. Уважаеми зрители, новините сега и се връщаме обратно тук, вече с политическите наблюдатели, с които, както обичам да казвам, стъпваме на политическия терен.